Значи аз съм човек, прагматик, реалист човек. За SteamMop разбрах от рекламите по телевизията. Първо реших да почиста ламинирания паркет с микрофиберната подложка и след това реших да почиста пътеките с приставка към SteamMop. Което ми направи най-силно впечатление, това е ефекта. Значи до блясък. Не е преувеличено, просто наистина все едно до блясък беше изчистено. Апартаментът е 168 квадратни метра. Между 10 и 15 минути изчистих целият апартамент. Това е реално. Аз съм човек, който си цени времето. Преди да поръча на SteamMop, съм почиствал с метла, лопата, парцал. То също става, но не е също както с SteamMop. Цената на продукта, това е лично мое мнение, е работа, която върши, времето, което ме пести. Просто многократно си върша парите си изплаща с SteamMop, използвам само вода, не използвам други препарати. Освен на мене, с този уред почиства и майка ми. Остана много доволна. Тя първо така по-скептично погледна, първо реши да го пробва. Резултатът беше почистена до блясък. За отрицателно време. Микробърната подложка се пере лесно. Няма и минута. Значи, търкаш няколко пъти, изплакваш, остава ли сътна и пак ми за потреба. Не е сложно. SteamMop е лесен за използване, не взема много място. Аз го държа в келиера. Точно към уреда, просто всичко е перфектно. Аз съм много доволен. Защо го казвам това? Защото аз почти всеки ден почиствам с този уред. Обадете се, поръчайте вашия SteamMop само със силата на парата до блести от чистота. Попитайте нашите консултанти за условията на разсрочено плащане. Ще ви информираме за стойността на доставката. Имате право да върнете продукта в срок от 7 работни дни. Допречната чистота зависи само от вас.